Здравейте, бероци, вече сме 27 декември, Стефанов ден и използвам случая да поздравя всички именици. И разбира се, нашият колега Стефан Радев. Прибройни часове приключи втория етап от коледно-новогодишната игра на Берое. И вече знаете регламента, затова бързам да пусна имената на тези, които са познали верния отговор, да се разбъркват. Докато, разбира се, обясня отново какво следва. Вторият въпрос бе свързан с броят отбелязани голове от зелено-белите през календарната 2013 година. Верният отговор е 63. 341 човека взеха участие в втората игра, а 147 от тях познаха верният отговор на въпроса. И сега всеки момент ще обявим и победителят, който ще получи оригинална фланелка джома на нашия любим отбор. И това е Меглена Ненова, която е познала. Ще помоля Меглена да се свържи с нас на имейл press@beroe.bg, за да разбере как може да получи своята награда. Очаквайте малко по-късно и третият въпрос от нашата игра, той ще бъде последен. И победителят отново ще получи тениска. В навечерието на нова година искам от името на всички, които работят за зелено-бялата идея, да ви пожелая весело посрещане на 2014 година и нека тя да бъде още по-щастлива от тази, която измина. Всичко добро ви желая!